След Зумба фестивал и пред Зумба маратон в студиото отново сме поканили Стоян Стоянов, лицензиран Зумба инструктор и ръководител на клуб Алегрия, за да ни разкаже как премина този голям Зумба фестивал в Балчик. Здравейте, благодаря за поканата отново. Този фестивал буквално приключи преди 2 дни. Аз каквото и да кажа, е важно какво хората са почувствали, са видели и са разбрали, защото едно такова събитие е голяма работа да се случи в България и всеки от нашата общност, говоря от зумба инструкторите, хората, които се занимават с зумба, го разбират и виждат и това... Съдя по това, че има много добри отзиви за всички неща, които се случиха по време на фестивала. Имаше, понеже и колеги, които за първи път идват на такова събитие, останаха много очаровани. То може... Първо участниците доволни ли са? Точно, то това е цялата работа, че участниците са доволни. Има много коментари в социалните мрежи, които може всеки да проследи и да види, защото... Ние на живо предавахме фестивала. Да, защото според мен звучи малко несериозно аз да изтъквам какво точно се е случило и да хваля нещата. По-добре е хората да кажат какво са видели, какво са почувствали. И все пак, как посрещнахте Лорета Бейтс? И все пак Лорета Бейтс буквално беше за 8 часа при нас. Остана много очарована от нашата страна. Нейният клас беше предвиден за събота 9 в 7 вечерта на градския стадион в град Балчик, съответно със съдействие на община град Балчик. И имаше няколко часа само на наша земя, но остана очарована, даже и след като я изпратихме пак на летището, след няколко часа в нейния профил в Инстаграм, може всеки да прочете коментара, който тя е оставила. Последно видях, че около 40 000 човека са го видели това, което е голяма реклама за страната ни като цяло. И тя пише така: въпреки многото страни, които съм минала 5 през последните 48 часа, които съм прилетяла, си мислех, че ще бъда много изтощена, но след като дойдох при вас, вие ми заредихте с много енергия. Всичко беше страхотно, много ме хареса. И се надявам, че скоро пак ще се видим. Като цяло остана наистина много очарована от нашата страна, от инструкторите, от нашата ЗИН общност, така да се каже, понеже ЗИН са инструктори, които са, как да кажа, малко с по-специален статут от обикновените инструктори, които не са ЗИН, но като цяло повечето са ЗИН инструкторите в България. Тоест, това е една общност, която е за взаимопомощ, музика, хореографии, обмяна на опит и така нататък. Имаше страшно много инструктори, не само от страната, но и от чужбина. Имаше и хора, които се занимават с зумба, които не са инструктори. На самото събитие имаше около 400 човека, които останаха, вече казах, много доволни и с нетърпение чакат следващото издание. А колко зумба часа натрупахте общо в 3-те дни? Ами имаше различни неща в програмата, имаше зумба маратон пред общината в Балчик първия ден, първата вечер, който продължи повече от 2 часа и половина, с почти всички инструктори, които изявиха желание да се включат на сцена. Втория ден се представиха различните видове зумба, през целия ден имаше различни демонстрации и вечерта приключихме с мастер-класа с Лорета. По време на програмата имаше и съпътстващи партията, така да се каже. Първата вечер беше традиционно партия. Всеки беше с традиционни дрехи за страната, от която идва, или фолклорни мотиви, или с цветовете на знамето на страната. Получи се много интересно. Всички останаха много очаровани, бяха се подготвили хората и наистина се получи един хубав купон. Важно е твоята оценка, ти доволен ли си или все още има какво да изискваш от себе си? Естествено, че има какво да изисквам от себе си. Вече даже имаме идея, която обсъдихме с колегите на работна среща. В третия ден имахме работна среща с инструкторите, които присъстваха на фестивала.
Обсъдихме какво е било, какво може да се промени за по-добро, дали има някакви пропуски от моя страна, от към организация, от към такива неща. Естествено, всички бяха много въодушевени в еуфорията си, че такъв специалист идва в България за първи път. Естествено, всички бяха много доволни, но аз от моя гледна точка продължавам да си правя равносметка. За мен още не е приключил фестивала, може би след 2-3 дни ще приключа. И аз, понеже има организационни неща, които трябва да се приключат. И вече имаме идея за следващата година. Малко ще променим формата на фестивала. Като продължителност ще се промени, като гости ще се промени, в смисъл ще се поканят повече от 2-3 зумбообучаващи специалисти, защото се разрастваме и всеки иска да види нови неща и да сме повече време заедно всички, защото по този начин обменяме опит, запознаваме се с нови хора, защото ние не можем да се познаваме всички инструктори, не сме толкова малко за България. И хората, които идват при нас, и просто един купон през цялото време. Купон, свързан с здравето, доброто настроение. Предстои такъв и в Добрич, зумба маратона, посветен на празника на града на 24 септември. Да. Можеш да поканиш и нашата аудитория. Точно така. След Балчик ще има и голямо събитие тук в Добрич със съдействието на община град Добрич на 24 септември от 18.30 часа на площад Свобода. Този зумба маратон стана вече традиция. Колко години вече? Ами от 2012, когато имаше два зумба маратона, май месец и септември, вече всяка година го правим за празника на Добрич, което ще рече, че около 6-7 пъти вече на центъра ще се случат нещата. Също ще има гост-инструктори от други градове на страната, защото е хубаво хората да виждат различни инструктори. Всеки има собствен чар, собствено излъчване, по различен начин преподава. Всеки си има любимец, защото през годините аз винаги каня различни колеги, които не са посещавали, нали, нашия град, но има и такива, които, нали, хората си ги харесват и понякога ги каня по 2-3 пъти, нали, имам предвид не само поведнъж на маратон. И съответно има и колеги, които и мен ме канят. Аз също гостувам в различни градове от страната по зумба събития. И така на размени начала малко се каним, за да могат и хората да усетят излъчването на всеки един от инструкторите, защото всеки индивидуален има собствен начин на работа. Един културен, развлекателен, здравословен маратон, който е и реклама за Добрич и за страната ни. Точно така, защото по време на този маратон се включват и гости, които идват и от чужбина, понеже, нали, съвпада с празника на нашия град и има доста делегации, които са така или иначе в града. И през годините наистина винаги има хора, които от побратимени общини, градове са се включвали на това мероприятие и се забавляват заедно с нас. 18.30 на 24 септември, всички на зумба маратон. Благодаря. Благодаря и аз.